Здравейте, приятели, аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи. Както виждате, отново сме на сел. Тук до мен скарата вече така прегаря, за да се получи една много хубава жар, на която този път обаче няма да слагам месо, а ето тук пред мен имам малко пътладжани и червени чушки. А след малко ще скоча и до градината да откъсна малко зелени. Предполагам, че веднага се досещате какво ще приготвяме днес. Едно от любимите ми летни мезета за ракията, а именно кьопо. Тази версия, която аз ще ви покажа, е абсолютно импровизирана, бих я нарекал дори така по-селски, тъй като ще използвам каквото имам налично. Някои хора си пекат зеленчуците на жар, както ще направя аз, други го правят във фурната, трети на котлона. Някои пропускат изцяло пък чушките и доматите, например, слагат само пътладжан и чесън. Някои слагат и лук допълнително, както ще направя и аз, защото ми харесва. Така че за кьополото специално сигурно има стотици рецепти и вариации. Аз ще направя, както казах, една импровизирана. Надявам се да се получи много вкусно. Така че гледайте до края и ще видим какво ще стане. Жарта ми вече е готова, така че мога малко да я разстела и да си сложа пътладжанчетата, както и чушките, които вече съм подготвил. На 3 големи пътладжана слагам 3 малки червени и зелени чушки. Зеленчуците трябва да се изпекат много добре от всякъде, защото иначе няма да се обелят както трябва. Не искаме в кьополото ни да остават люспи. Пътладжана ще отнеме малко повече време, но чушките са почти готови. Тук при тях сега ще сложа и 2 доматчета. Съвсем леко ги цепвам, за да мога после по-лесно да ги обеля. Това реално ще замести бланширането им. И леко ще се опушат. Докато чакам чушките и пътладжаните да се изпекат, си нарязвам и една малка главичка червен лук, много наситно. Почиствам си и 4-5 скелитки чесън, тъй като не са много големи. Естествено, ако желаете, може да пропуснете лука или да намалите количеството на чесъна, а защо не пък и да си го завишите, ако обичате с по-чеснов вкус. Нарязвам и чесънът много наситно. Чушките вече са добре изпечени, така че ги слагам в един вестник и след това ги увивам в найлонов плик, за да могат хубаво да се задушат и след малко да си ги обеля. Дърпам си и доматите от огъня. На пътладжаните ще им трябват още 3-4 минутки и ще махна също и тях. При пътладжаните си слагам едно тиганче, в което ще запържа за кратко чесъна, лука и вече обелените и нарязани домати. Слагам 4-5 супени лъжички олио и изсипвам първо лука, за да може да поумекне, след което ще добавя вече и чесъна, за да не прегаря той пък докато стане лука. Пътладжаните изглеждат готови, затова махам и тях в плика с чушките. Задушавам хубаво. Когато доматът е добре изпечен, виждате, че люспите падат много лесно. На домата премахвам семките и воднистата част, за да може да остане само месестата. Така първо, че си спестяваме малко готвене в тиганчето, а и ще остане само хубавата част. Накълцах доматите много наситно, за да не се налага в последствие да ги пюрирам допълнително. Вече поумекналият лук, добавям чесъна, както и накълцаните домати. Знам, че някои хора предпочитат директно да си настържат домата, но според мен тогава доста разводнява кьополото. Но в крайна сметка зависи какъв ефект търсите. Аз харесвам кьополото да е сравнително гъсто, така изтегнато. Обкусявам с 2-3 щипки сол
И готвя няколко минутки, докато остане само на мазнинка. През това време мога да си обеля вече задушеният пипер, както и пътладжаните. Вече накълцаните пътладжани и чушки изсипвам в подходяща купа, където ще смеся всичко. Към тях прибавям и запържените домати, лук и чесън. Между другото, запържването до някъде убива острият вкус както на лука, така и на чесъна. И концентрира вкуса на домата, за да не разводнява нашето кьополо. След като всички зеленчуци са много добре охладени, мога вече да добавя и една голяма връзка пресен магданоз, както и допълнително малко сол на вкус и оцет. И вкусявам с 3-4 супени лъжици оцет. Ако не харесвате много кисело, естествено може да си регулирате количеството. Съвсем малко солчица. Оцета, както и магданоза, е хубаво да се прибавят, както вече споменах, при абсолютно изтинали останали продукти, за да не ви вкисне кьополото. Ако искате да си го консервирате в буркани за зимата, просто пропуснете оцета, както може да пропуснете и чесъна, ако не го запържвате. Когато вече е запържен и няма нищо сурово, може спокойно да слагате в буркани. Изглежда доста добре, уха е прекрасно и сега ще опитаме. Сол. Да има още малко оцет. Да. Аз, защото съм очумен и обичам много кисело. Да видим сега. Пробваме втори път. Кьополо по-селски. Много хубаво. Така приготвеното кьополо може да нападнете и веднага, но аз ви препоръчвам да го оставите поне за час-два, за да може всички вкусове да се смесят много добре и след това с една студена ракийка е перфектното мезе. Ами приятели, това беше моето кълцано кьополо по-селски, а най-добре си върви в хубава компания и с студена ракийка, така че сега ние ви пожелаваме по едно на здраве. Здраве! Надявам се, че клипчето ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да го харесате, да го споделите с приятели и ви очаквам отново следващия път. Чао!